Добър вечер! Здравейте, приятели! Тъй като аз ви обещах в лайфовете, които правих предишните, че ще ви покажа дългоочакваният уред за красота и сияйна кожа. И сега искам пред вас да ви покажа как ще го отвориме. Ще разгледаме какво има вътре. Това е, може би, уредът, на който се слагат самите приставки, така да кажем. Това е уредчето, където се слага има ли нещо друго тук? Не виждам. Това е самият уред, на който се слагат всяка една приставка, която искаме да сложим. Всъщност, нещо не ми... И така, в тази кутия намерихме зарядното, защото самият уред е като телефона. Той се зарежда, като се изтощи. Сега, тази част, може би, се слага отгоре. Сега ще пробваме. Да видим какво ще стане. Дали ще може да се получи това, което всъщност искам аз. И така, сглобихме уредчето и аз сега искам да се опитам да сложа четката, с която измиваме лицето. Ето я тук. Това е. Само не знам дали работи и изобщо не функционира. И така, очаквах, че не е заредена, обаче е заредена и функционира. Тя вибрира, няма въртеливи движения, така че много е мултифункционална, защото това е за почистване на лицето с ето този крем. Мисля, че беше. От този крем се слага мъничко. Да, това е кремчето, което се слага мъничко и започваме да чистиме лицето. Така. Сега, другото е ето тази част, друг уред, който е за почистване на черни точки, въобще на замърсено лице. Ето го. За бъдеще аз ще го разуча по-добре как се прави. Сега просто искам само да покажа. И така, продължаваме. След като сме си почистили лицето, може да ползваме, аз си казвам, малката ютийка. Сега следва да смениме тази част, защото уредът, който почиства, ето, страхна, който почиства тук лицето, е този. И има още един, който се слага. Следващия, аз го наричам малката ютия. Той е за изглаждане на бръчките.
той изглажда бръчките на лицето. Може би го отворих обратно. Да. Тази страна е, тази страна е. Ето. И то се поставя така. По същия начин. Да влезе. Опа. Окей. Така. И с това се изглаждат бръчките. И има още една приставка, която е за целулита. Да кажем тук на ръцете, който има, аз имам по тялото. Който има по тялото целулит, ще ползва този уред, като върху главата на този уред трябва да се постави малко кремче, което е специално боди крем. Ето този се нанася тук и започваме с въртеливи движения да махаме нашия целулит. И така, приятели, беше ми много приятно да отворя всичките неща, които са тук свързани с уреда за красота. Който желае, иска и държи на своята красота, нека ми напише в коментарите, ще се свържа с вас и ще ви кажа как да си го закупите на заводски цени, директно от LR компанията. Не от мен, директно от завода. Имам и още едно тонерче, то се слага, мисля, че преди, след като сте си почистили лицето, за да тонизирате личицето ви. Ами това беше за сега, приятели. Всичко хубаво. До нови срещи. Чао, чао.